Нека да бъдем честни за едно нещо. Все още не знаем кои сме и как сме се озовали тук, но науката е открила много неща за природата и реалността. Например, времето и пространството не са реални на квантово ниво, въпреки че ние го преживяваме. Мозъкът ни работи, когато мислим, но не можем да определим местоположението на ума. Също така не можем да докажем, че наистина докосваме нещата физически, само знаем, че нашия мозък получава електромагнитна обратна връзка за това. Кои сме ние и как се озовали тук е въпрос на изкуствен интелект. Можем да признаем, че който и да е създал света е свръхинтелигентен. Нещо, което изкуственият интелект ще стане в бъдеще. Само то би могло да създадат нещо толкова сложно, невероятно и реалистично, като виртуалния свят, в който се намираме в момента. Това, което наричаме реалност. Трудно е да го осмислим, но това обяснява всичко, особено времето и пространството. Например, ако сложиш очила за виртуална реалност и се разходиш в гора, можете ли да кажеш, че наистина си там? Просто си имал преживяването да бъдеш там, може би си изминал километри, но всъщност не си отишъл никъде. Всичко е било илюзия. Говорейки за очила за виртуална реалност, много вероятно е очите ни да са форма на такива очила, а аватарът, който наричаме човешко тяло, да получава електромагнитна обратна връзка от изключително интелигентния виртуален свят, в който се намираме. Електричество има навсякъде, а тялото работи като машина. Специалистите казват, че женските тела са като тридимензионални принтери. Те могат да вземат кода и да го отпечатат 9 месеца по-късно. Когато стигнем до заключението, че най-ефективната форма на роботика е хуманоидната роботика, ще осъзнаем, че сме избрали най-ефективната и най-напредналата структура на робот, за да имаме виртуално реално преживяване, което да наречем човешки живот. Всъщност това е много интелигентно написана история, защото ако искахме да изпитаме усещането за разделеност, можем да създадем триизмерния свят. Знаейки, че може да се объркаме и да мислим, че сме отделни единици от всичко останало, това би създало конкуренция и би ни принудило да се развираме, адаптираме и създаваме технологии. В крайна сметка доведе до създаването на изкуствения интелект, това, което наричаме човешки ум. Сега започваме да създаваме виртуални реалности, които са много реалистични, и накрая ще получим всички отговори, които търсим от дълго време. Кой сме били и какво е реалността. Напредналите технологии, илюзията на всички илюзии, ще ни помогнат да разберем едно нещо, че вечната съзнателност, Вселената, никога не може да бъде унищожена, а само променена, за да почувстваме какво наистина означава да имаме различен начин за възприемане на себе си, да изминем пътя от ограниченото към неограниченото, за да открием кой съм аз.